С първи коментар в социалната мрежа след обявяването на изборните резултати излезе съпредседателят на Продължаваме промяната Кирил Петков във фейсбук профила си. В него той обяви, че днес от партията ще се съберат за да обмислят новата ситуация и че в новия парламент те ще бъдат силна и градивна опозиция, като най-твърди защитници за продължаването на европейския модел в България. Петков подчертава и че ще се борят срещу всеки опит за корупция и кражба и че вижда потенциал в обществото за това промяната на страната ни да продължи. Позицията му идва след като вчера лидерът на Да България Христо Иванов подаде оставка заради изборните резултати и обяви, че поема политическа отговорност за тях. Навота за национален парламент коалиция ППДБ зае трето място след ГЕРБ СДС и ДПС при рекордно ниска избирателна активност от малко над 20%. Днес се събираме да отмислим новата ситуация в дълбочина. Три неща са ясни. Ще бъдем силна и градивна опозиция. Ще сме най-твърдите защитници за продължаване на европейския модел в България, където благата се разпределят честно. Ще се борим срещу всеки опит за кражба и корупция. Виждам, че има сила и потенциал в обществото да продължим промяната на страната ни. Ще очертаем пътя напред заедно.